Започват летните футболни изяви на малките футболисти от професионален общински футболен клуб Ботев Враца. Броени дни остават до откриването на международен детски и юношески турнир по футбол «Ваканция 2019» за Купа на Себър. Той ще се проведе от 24 до 29 август, а участие в него ще вземат футболистите от Враца, родени 2007 година с треньори Румен Рангелов и Янислав Яков. Двата врачански тима ще играят в различни групи, като всяка група се състои от 4 отбора и се играе на принципа всеки срещу всеки. Ние сме в една група с Етър Велико Търно, с Септември София и с Родопо Смолен. Първият ни матч с отборът на Родопо Смолен на 25-ти. А другият врачански отбор с наставник Янислав Яков ще мери сили в групата с футболен клуб Бригада Димитровград, футболен клуб Шумен 2007 и футболен клуб Лион Пловдив. Тренировките на младите футболисти се провеждат всеки ден, като се проведоха и няколко контролни мачове с Плевен и Монтана. Отборът е добре, с 20, може би 21 деца ще отидем. Тренират усилено, завърнаха се от море и от ваканция. Имахме леки проблеми с различни контузии на 2-3 момченца, но очумяха. Надявам се всичко да бъде окей. Футболните срещи на турнира в Несебър за родените през 2007 година ще се състоят от две полувремена по 25 минути с 11 играчи. Тази година почваме да играме вече футбол и днес. Същинската част на футбол. А очакванията на тима Академия Ботев Враца? Очакванията ни са да станеме първи в групата и първи в турнира. Официалното откриване на турнира за Купа на Себър е на 25 август от 9 часа, а първият двубой на Академия Ботев Враца е с футболен клуб Родопа Смолен от 17 часа и 15 минути. Мачовете ще се играят на стадион Несебър на игрището с изкуствена настилка.